Здравейте! Днес времето е много топло. Вече в 21 области в цялата страна е обявен жълт код за опасно горещо време. Очакваните показания на термометрите днес ще достигат до 37-38 градуса. И слънцето допринася за още по-топлото време. Сутрешните температури се повишиха чувствително с 3-4 градуса, а през деня най-топло е в района на Видин, Сандански и Русе. Над Черноморието ще бъде слънчево и много приятно. Там духа характерния морски бриз, който разхлажда плажуващите. Температурите на въздуха достигат до 28-30 градуса, а тази на морската вода е от 22 до 26. Вълнението на морето е около 2-3 бала. Планините ще са особено подходящо място за излет и туризъм днес. Там ще бъде слънчево през целия ден. Краткотрайни и незначителни купести облаци ще има в следобедните часове. След обяд по високите и открити части ще се появи до умерен разхлаждащ северен вятър. През следващите дни времето ще се съдържи без съществена промяна. Слънчево, почти тихо, а около и след обяд даже и горещо. Временни увеличения на облачността ще има в следобедните часове във вторник, но вероятността за валежи е малка. Най-високи ще са дневните температури в понеделник и във вторник, между 33 и 38-39 градуса. В следващите дни ни очаква приятно разхлаждане. Температурите ще паднат до нормални стойности от 27 до 33 градуса. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!